Коста хора, елате с мен на моето Майнкрафт приключение. Да. В началото ми даваха този орб, с който мога да събирам предмети. И искам да се извиня, че качеството е малко кофти. Първите кадри са от моят стрим, както можете да видите. Нататък става по-добре. Гайс, това е много яко. Така ли трябва да ги пиквам? Не. Не, да. И аз искам да подскачам. Не ми покачвам на 23. И тук баба Вистела подскача заедно с децата и се радва на цвечетата, които се движат по пода. Ябълката? Видяхте ли? Не видяхме. Та след като всички от групата се наиграха и разбраха как се събират предметите по пода, ние трябваше да се запътим към следващото място. We'll start by heading to the swamps to collect brown mushrooms and sugarcane. Then explore a snowy biome in search of golden apples and snowballs. С две думи, намираме предметите, които виждате на екрана, спасяваме вилиджерите от зомбитата и boom! That's it! Добре, тук сме в някаква гора, в която можем да събираме sugarcane и останалите айтеми, които са необходими да спасим селото. Вижте как се събират айтеми. Бум! Хайде де! Хайде де! Ето по този начин. Това е уникално, хора. Много е яко. Децата определено го енджойват. Аз също много се кефя. Бум! Хайде де! Бум! Yeah, бой! Сладко прасенце! Къде отиваш? Чао! От тук нататък просто трябваше да събираме айтемите, които виждаме и да се опитаме да съберем възможно най-много. Та подскачахме наляво-надясно. Добре, сега ни карат да видим какво сме събрали. Това е крайният резултат, предполагам. О, отиваме в мините. Нямам търпение. Знаеш ли колко път съм умирала заради тебе? Знаеш ли? Не знаеш. Хората копаят! Следващият ни таск беше да направим недър портала. Изглежда ето така. Трябваше да вземем лава и вода и да направим обсидиан. Добре, сега влизаме в недъра. Много яко, нали? Много яко. Изглежда много яко. Аз лично бях впечатлена. Аз бях като дейм. Ето тези противните, които звучат като аниме момиченца. Let's go! What? Трябва да ги целим с истински топки? Не, възикаш са. Нещо май не работи по този начин. Чакай. Yes! Добре. Let's go! Много съм слаба. Един-два пъти пропуснах, не беше кой знае какво. Оттам нататък направо ги пръснах, човек. Буквално аз им спечелих играта на целия отбор. Буквално аз бях човека, който изкери играта. Да. Това ще е от видеото, гайс. Имате крипърчета. Реално крипър е доста сладък, няма да лъжа. Почувай се.